Една гара, взривена от ярост и гняв, потеглищи в нощта ешалони, писък на заминаващ влак и една песен, написана за една нощ, написана на една гара. Една песен, превърнала в химн подвига и героизма на един народ. Една песен, превърнала в легенда имената на своите създатели Владимир Лебедев Кумач и Александър Александров. Изпълнена за първи път на 26 юни 1941. Една песен, получила вечност и безсмъртие. Вставай, страна огромная! Вставай на смертный бой!